Давай. Нещо спря клипа и затова правим сега отново. От тази страна ще бъде Иниеста. Така, ляв бек, Марсело. Рамос мисля. Между Рамос и между Ров. Айде, Рамос. Да го... Пике. Да. Да. Сега. Пике. Ето го и Пике. Сега тук алваш. Тук. Къде ни алваш? Бързо, айде. Има само А. Алваш. Ето го. И накрая Мануел Нойер. Или Дехея. Мануел Нойер. Аз избирам. Са вратарче. И хора, това е крайният ни... И тук Хосе Мориньо, разбира се.